О, не, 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 я сняг! Мамкаво! Това не беше добра идея. Изядохме снега и тук има някаква черна штонговица. Нека заспиваме. И да сънуваме зомбаци. Това е нов сън. What? Къде си намирал? What? Това е някакъв леден форт. Това долу е палатка. What? Отново ли ще трепем зомбаци или нещо друго? Тук има снежни топки. Нека вземем една. И ето приятел и там ще го пръсна. Е така, штрак! What? Това буквално се взриви, what? Отново! Пада в главата. Един шамар с крак. О да, тук определено има нещо. Нека го вземе така. Жлюп! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в ОИСТ. Температурата вече е минус 4 градуса, преди малко беше минус 3 и пада с всяка секунда. Това значи, че трябва да се захванем с работа. Та, нека излезам първо от палатката, защото разбрах някои неща за играта. Предния път тук ни трепаха разни зомбаци, имаше всяки скамази и ловихме риба. Но това не е задължително да го правим още от самото начало. Тъй като, ако излезем тук, веднага имаме соковица, която между другото трябва да стои така известно време в инвентара ни, за да може да се стопли и съответно да се размрази. Другото нещо, което разбрах е, че когато скачаме, трябва да не скачаме с засилка, защото все пак това е лед и стане такава штонговица. Всъщност в момента не стана, но има шанс да стане и да счупим крак, което не е много добре. Та, другите неща, между другото, които разбрах са, че ето тези по-големите скамази имат разни работи. И също така може да видим, примерно, ето тук, ако нещо прозира през тях, или с малко по-странна форма, например, тук има нещо малко по-скамазно е така, той ми се вижда някакси интересен, та нека го поиздровим малко е така. О, не! Не, не, я сняг! Мамкаво! Това не беше добра идея. Изядохме снега и тук има някаква черна штонговица. Но нека се опитаме да изровим тази скамазия тук. Да видим дали ще може да извадим нещо от нея. Та, тук няма нищо. Може би малко по-встрани. Да кажем ето тук. И в момента си забихме главата директно в пряспата. Та, окей, явно тук няма нищо. Окей, щом няма нищо там, преминаваме към следващата пряспа, а именно тази ето тук. Нека видим дали тук има някаква скамазия. Тази е значително по-голяма сякаш. Нека си поровим малко и така. Штоинг! И това е общото нещо, което трябва да правим цялата игра, докато намерим важните предмети. Да ровим бали, да трепем зомбаци вечерта, които между другото би трябвало наистина да ни дават някакви бонуси. Има някакво различни кошмара и... Окей, тук много няма нищо. Поне в средата. Нека се преместим малко по-насам, да кажем ето тук. Тук има някаква дупка в самата скамазия. Хело! Има ли някой тук? Другото нещо, което забелязах е, че когато се занимаваме с някаква активност, виждате, температурата ни се повишава. В момента сме на 41 градуса. О, не! Просто вдигаме температура. Добре, какво правим, когато дигнем температура? Предполагам, ядем сняг, пием вода. Не знае какво правим, когато имаме температура. Имаме замръзнал чай. Просто си го пъхаме по бузата. Под бузата. What? Какво нова насреща? Та, нека видим къде на други места имаме преспи, които може да изкамазим. Примерно, някой от тези. Мисля, че тук не сме ровили. Нека видим какво става тук. Примерно да си харесаме тази пряспа. И да видим какво... Не, защо отново ям сняг? Не искам да ям сняг, снега е гаден. О, тук има нещо. Какво е това? What? Това какво е? Това ми прилича на... Лед? Това лед ли? What? О, да, това определено е лед. Ясно. Поредната безполезна пряспа, но нека се пак да поровим още малко. Защото кой знае, може да има още някаква скамазия под нея. О, не! Отново се прибих. Тежко се прибих. Но това е главно, защото видях, че тук от тази пряспа стърчи нещо. Така, какво е това? Предполагам, да, това е кутия. Определено е кутия. Нека изровим и да видим дали има нещо друго скрито в тази пряспа. То тук е кутията, е така, штоинг. Нека те изровим. И да видим какво има тук вътре. Та, в момента спешно ми трябва някакъв сандвич или нещо от сорта. О да, поне имаме сандвич, имаме и нещо друго, нещо пакетирано. Което ще разгледаме след малко, но нека гръзнем ето този сандвич и нещо пресветва. Какво? What? Спират ме токовете, добре. Та, имаме disease. Аха.
Това не е много добре. Не е много добре да имаме дизизня, особено сега. Та нека изпием и тази соковица тук. Предполагам, тя ще ни помогне малко. О да, определено се чувствам по-добре. Почва даже да се възстановява самото нещо там. Да. Сега когато изпием ето тази соковица, би трябвало да сме най-дея по-добре. Супер. Та, нека видим какво е нещо, което имаме тук. И между другото, те работи имаме ли... Да, ето, нека ги изтървем ето там, да ги хвърлим. Другото нещо, което може да направим всъщност е да сложим очилата. По този начин мисля, че се предпазваме от разни скамази, да имаме си очила. Видим какво е това нещо. Това нещо е... О, шоколадовица! Айде! Нека издем... What? Какво се случи в момента? What? Умрях от един шоколад? What? Защо? Това беше най-отровният шоколад, който някога съм вкусвал и някога ще вкуся. Окей, нека започнем от по-лесните работи. Например, ето тук да изровим ето тази щоинговица, тази кутия. Видим какво има в нея. Ако има някакви сандвичи, те ще са ми изключително полезни. Нека я извадим. А, not excavated, what? Добре, сега ако не е изровена. Нека видим какво има ето тук. Има само газовица, what? Добре, нека я приберем тогава в палатката. И всъщност може ли да има нещо друго ето тук? Нека видим. О не, кутията пада върху мен. Добре, явно няма нещо друго. Явно беше само тази скамазия. В такъв случай. Между другото, чуя се кой начин за изравяне на работи би бил най-ефективен. Оп, тук имаме дупка за фиши. Така че ако се намерим още някаква въдица, това е възможно. Може да дойдем там и да пощоимаме рибоци. Но... Всъщност, да си изрових ли нещата около палатката? Аха, тези работи тук не мога да ги ровя, ясно. Да оставим тази газовица. Ето тук, така, щоинг, вече си имаме резервна газня. И другото нещо, което всъщност искам да направя е да половя малко риба. Така че нека направим именно това, за да имаме някаква храна. Вече е минус 18 градуса, леле. Тук става все по-студено и по-студено. Holy shtoinks. Нека направим една кратка рекламна пауза, докато оловя риба и я сготвим. Леле. Тая игра е адски трудна. Още докато си готвя рибата, водата ми падна на нула. И като цяло съм тежко... Болен. Има някаква болест. Дизинес. Всъщност не съм болен. Дизинес. Добре, може ли да си изпия соковицата, например? What? Добре. Пиши juice normal. What? Добре, какво се случва в момента? Не зная. Нека все пак да се опитаме да пием соковица. О, да, можем. Слава Бога. Може да пием соковица. Нека се опитаме да се възстановиме и така. Да изпием другата соковица. И да гръзнем някакво рибки. По този начин би трябвало да стабилизираме положението до известна степен. Поне докато намерим други скамази, други кутии и работи, които ще ни помогнат за оцеляването ни. Нещо, което не ми харесва е, че температурата продължава да пада. И имам чувство, че навън се смрачава. Това значи само едно. Ще трябва да ходим пак да преплесваме зомбаци. Нека видим дали навън наистина става тъмно. О да, определено. След малко се мръхва. Добре, през това време мисля да изляза ето тук и да видя какво случа. Дали има нещо скрито ето тук. В тези работи. Тук не виждам нищо. Може би ето тук. Ако има нещо скрито в тая щоинга ето тук. Не виждам нищо, което да стърчи. Това значи само едно. Нека се върнем в нашата палатка. Много внимателно, без да падаме, без да чупим крайници. Да влезем вътре и да спим. Окей, вече е пълен мрак. Holy shtoinks. Нека заспиваме. И да съмваме зомбаци. Как ги преплескаме с тежкото нещо. Чието име забравих отново. За пореден път. Оп! Това е нов сън. What? Къде си намирал? What? Добре. Това е някакъв леден форт. Това долу е палатка. What? Отново ли ще трепям зомбаци или нещо друго? Тук има снежни топки. Нека вземем една. О,
Ето кой е там, зомбакос. Тук ще се показа, а може ли хвърляме те неща? О, да, можем и те са лепкави. Тук ще лепнах една на тонко момента. И кейф ме музиката, между другото, някаква супер хиперактивна музика. И те зомбаци, ще ги чакам да се доближат малко. И ето приятел и там ще го пръсна. Е така, штрак, what? То буквално се взриви, what? Това гърмящи снежни топки ли са? Или нещо от сорта? Тежки гърмящи топки. Ле-ле-ле-ле, къде му хвъркне голата, хвърчат черкове насякъде. Е така се пръскат зомбаци. С летящи, гърмящи снежни топки. Не, само няма преплесваш палатката. Ще стане лошо. Ще стане лошо, както сега ти стана. И на ето ще му стане лошо. Ле-ле-ле-ле, те станаха много. What? Добре, нека пръснем и то. И тоя. И ето тоя, който е по-бавен. Някои се движат с различна скорост, между другото, и трябва да ги преценяваме. Ти къде се засилил, ей? Сега ще снайперам от и така, штрак! Бам! И кой е най-близкия? Ето, дето тича. Плак! Окей, нещо не стана. Отново! Пада в главата! Един шамар с крак, с снежна топка шамар. Штрак! Ето така. И ето там ще пробвам да го снайперам. Добре, не стана, малко по-близо. Е така, плас! И отново му излетя главата на километри. Това е много забавно, между другото. Всичко е с такива рагдал преувеличени физики, защото го сънувам. Но е това. Изобщо няма да сънува нищо, защото тук ще го преплеснах. И тоя. И ти ще бъдеш тежко преплеснат. Е така, штрак. Добре, това между другото е доста по-лесен кошмар. Тук просто може да се прецеме е така и да снайперваме ето този зомбак. Айде бе, штрак! И мисля, че преплеснахме всички. О да, определено преплеснахме всички зомбаци. Което е супер. Да, силата ни се възстанови. Което е найс. Температурата ни е, що горе, 60... 60 градуса. 36 градуса. И всичко е доста по-добре. Да, лошото е, че отново е вечер. Вечер ли е? What? Минус 45 градуса. Holy shtoinks. Къде се намирам аз? Та, това не е много добре, между другото. Нека си включим етяска мазия, поне малко да ни топли. Защото иначе стане много зле. И всъщност, през това време може да ловим разни работи. Надявам се по този начин да не изхъпя целия газ. Но пък поне имаме още един резервен комплектус, така че проблеми няма. Между другото, започва да става ден. Стените на палатката започват да се осветяват съвсем леко. Нека си пак да хванем една риба и така, штоинг, да си я сготвим набръже. И тогава да излезем навън и да търсим останалите скамази. И без това температурата ще се повиши леко. Така че, не, не искам да ловя риба, искам да я сготвя. Ле-ле-ле, тези менюта ме объркват. Супер объркващите менюта се това. Така, нека направим штоинг на тази рибка и така. Но ги борим като риби. И да я сготвим набързо. Чикр! О, what? Добре, стана нещо. По този начин би трябвало да я сготвим по-бързо или пуснах повече газ. Само не искам да се натравям. Представете ли си, ако този целият газ не изгаря? О да, рибата определено се сготви доста по-бързо. Окей. Излизаме от палатката. Какво стана? What? Аха, има буря навън. Ясно, добре. Нека сложим очилата. Сега бях с очила, нали? Сега. Не мога да разбера сега с очила ли съм или не съм. Предполагам сега съм. Но тази буря изобщо не ми харесва по принцип. Там виждам нещо. Какво си ти? А това беше кутията, която изровихме. Нека се помня горе-долу къде се намира палатката. Значи палатката е там. Ще дойда... Не, всъщност няма къде да дойда насам, всичко е изкамазено там. Ще се прехвърля на някой остров, където виждам, че има нещо. Еква бала или нещо от сорта. Тези тук вече ги огледахме, тук нямаше нищо. По... Ако спомням правилно, да, тук определено няма нищо. Така че, трябва да видим кой е най-близки остров. Предполагаме този тук, така че нека прескочим и това нещо. О, не! Отново се пребихме, тежко като кучета. Демет! Добре. Нека видим дали има нещо тук. Тук няма нищо. Трябва ми вода.
трябва ми спешно вода. Не искам да ям сняг, защото стават лоши неща, когато ям сняг. Тук също няма нищо. Ами, ето тук. Няма нищо отново. God diggity damn, какво се случва? Защо няма нищо никъде? Това не ми харесва. Това нещо, моля го прескочи там. Риски твора бискит, отново ще прескачаме с камъзи. Ето така, се прескачат работи. И да видим дали тук има нещо сега. Трябва ми спешни водица, ле. Тук има някаква кутия, нека изровим набързо. О да, тук определено има нещо, нека го вземем така, през снега. И това е някаква кутия, която всъщност може да вземем. Но предполагам първо трябва да изровим нея, защото е най-де по-обемиста. Окей. Излез и нека видим какво има ето тук. Сериозно ли ще падне отгоре на нещата, не мога да видя сега какво има. Има някаква соковица. Добре. Тая е студена, предполагам може да я използваме след малко. Нещо, което искам да направя. Нека гръзнем рибока първо, за да си освободим място. И ще хвърля тези кутии. Всъщност тя е само една. Явно един сок може да го пием два пъти. Добре, тук има още нещо, което мога да взема. Аха, та това е рибовица. Найс. И само те двете неща ли бяха там? Предполагам само те. Окей. Бурята притихна. Супер. Тук има ли нещо друго, на което трябва да обърна внимание? Предполагам не. Така че нека се насочим към следващия остров, който се намира май там. Това ли беше острова с онзи труп? Нека отидем и да видим за какво става въпрос там. Моля се, не падай. О, не, отново се пребихме и този път щупихме нещо. А не, не сме щупили нищо. Ура! Супер. Та, нека видим дали то сок може да го изпием вече. О, да, можем. Ура! Това е доста добре. И ще отидем при трупнята, за да видим какво има ето там в тази кутия този път. Трябва да намеря къде поделите е тази пряспа с флер гъновицата. Защото представете ли си, в момента няма някакъв хеликоптер и аз какво? Ще викам като щойнат и пак нищо няма да стане. Та, какво правихме ето тук? Скачахме от остров на остров ли? О, не! Паднахме в водата. О, не! Мамка му! Не! Не бях паднал в водата, бях точно на ръба. Защо ми трябваше да скачам? Ле. God damn! Това мисля, че не е най-високия резултат в момента, така че да. Та игра е трудна. Ле. Та, ако някой от вас знае къде подявалите се намира въпросната флер гъновица, нека напиши долу в коментарите. Тази информация ще ми е изключително полезна за следващия епизод. Но дами и господа, това ще бъде всичко за днес. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, може да преплеснете лайк бутона. Също така, не забравяйте да се абонирате. И с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао!